Показа Рустине. Та ти какво си мислиш, че лесно в фитнеса ли? От сега почна да се оплаква, че ходим на тренировка, тя още преди да влязва в фитнес се оплаква, че боли китка, че трябва да си напълни шето с вода, че трябва да си обуе клин. Аз не знам тя какво си мислиш, че правят хората в фитнеса по принцип, че са като на спа процедура или аз не знам, обаче аз в фитнеса лично тренирам с тежести. Мислиш си, че там релаксират. Те не точно. Там тежестите релаксират, докато ги вдигаш, докато се напълваш, така че се приготвя тя. Още по-тежко от сега, докато се приготвиш за фитнес. Да, хора, знаете, че по принцип в видеята си и изобщо в канала си не говоря за фитнес. И не съм от хората, които обичат да тренират, но брат ми предизвика днес да направим една тренировка. И ще му покажа колко съм яка и колко мога да тренирам по-добре от него дори. Не съм много сигурна, ама не му казвайте. Ще се видим в залата. Чао! А, свърши ли си Инстаграм публикацията? Само гледай по време на тренировка да няма повече Инстаграм, отколкото тренировка. Е, точно, че прави звуци, означава, че фитнесът е жив. Че е жив. Сега продължаваме с загрявката, с някои мобилизиращи упражнения. Pressure makes diamonds, work makes W, success takes time, and the world gon' fuck with you. Bank account straight, but it need more zeros. Need a Superman cape, I'm a hip-hop hero. Okay. Yo, check my biggest customer, you should feel lucky, bro. I keep in touch with her. Okay. The cape crusader back, the truck still painted black. I still ain't famous yet. So the saga continues, we've been rocking some venues. Never fishing for beef, but surfing turf on the menu. Shout out my guy on the beat, Pilgrim just shot me some heat. So here's the flow of the week. Малко почивчица, сега. Кво ще правим? Кво е следващото нещо? Следващото нещо е румънска тяга, зъмбели. Виж, какво е. Нека да видим какво ще се случи, когато аз започна да я правя. Това упражнение ми е било най-ужасното. Първо, защото всички ме гледат, така имам чувството, мисля, че много хора имат този проблем. И второ, защото съм като русалка, която останала без вода и се мъчи да оживее. Хайде сега раденцето. Той прилича на русал. Ядоса се. Русала. Музиката в този фитнес е много яка. Готови сме с тренировката. За мен тази тренировка беше много зле, смисъл. Имам чувство, че все едно не бях на тренировка, въобще не бях фокусиран. Ай, много мраз такива тренировки, ама случват се от време на време. Как ми е тренировката за теб? Ами, аз мисля, че утре няма да мога да отида до датския. Утре ли? Утре е... Ай, утре е сряда. Ама трябва да отида, защото понеделник има. Утре ще ти хареса. Утре ще ми хареса. Утре ще влеза при учителя и той ще ме пита какво се случва. Сега ще отидем до магазина, за да си взем малко храна. Ти ще идваш с мен? Да. Да, ще дойде. Трябва да се назобаме. Храната е важна. Не може да тренираш и после да не ядеш. Както правят много жени, нали така? Да. Тренират, после не ядат, гладуват. И какво става? Сплескват още повече. Напазарувахме и вече се прибрах. Сега Радостин си похапва някаква каша. Каша Маша. Маша похапва каша, а аз ще си направя салат с риба, тони и авокадо. Авокадо. Ако ти е вкусно. Ма полезно ли е? Препоръчително ли е за след фитнес? Какво трябва да ям след фитнес? След фитнес трябва да ядеш хранене богато, най-вече не белтъчени, така че тоест... Окей, защото рибата тон съдържа белтъчени. Това е салатата, която си направих. В нея сложих спанак. Това е спанака, руколата. И други много интересни
листенца, не знам как се казват, как ги пивам със сърце, ужас. Червена боровинка, авокадото, рибатон и семена. Два различни вида семена. По принцип си правя... А да, изтисках малко лимон за по-добър вкус. С рибатон доста ми харесва. А сега ще си хапна и салатата. И мисля, че ще си релаксирам малко, защото тренировката ме изтощи. От година и половина не съм ходила на фитнес и мисля, че това си показа. Да, даде си ефекта. И така, нека да започваме с салатката. Благодаря ви за гледането. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако искате да видите повече подобни видеа, може да коментирате отдолу. Абонирайте се за канала ми. Абонирайте се за канала на брат ми, ако не го следите вече. И ще се видим в следващото видео. До скоро!